И така, мили хора, вижте сега какво правиме. Сменяме на този фар, който е купен от AliExpress. Сменяме китайски батерии, на които пише 2000 мА. 2200 даже пише на тях, EGE 18650, 2200, 3,7 волта, китайски батерии, неизвестни дали са 2200, с LG MG1 INR, LG MG1, които са 3500 мА. Изчисти бе. INR 18650 MG1. Това са 3500 мА батерия с 10 ампера разряден ток на клетка.